Акане и пишкане на детето. Важен момент за детето е акането и пишкането. При смяната на памперса е желателно да се претрива дупенцето с влажна кърпичка. За малки деца, за да се почисти нежната кожичка от урината, защото тя може да доведе до подсичане. Признак за подсичане е зачервяване. Тогава се маже с кремче за подсичане. Ако се е наакало, е важно да се проследи консистенцията. Ако е зърнеста, му е дадено нещо по-топличко. Ако е зелено, леко телцето е изстинало. Ако е много рядко и често има разстройство, дава му се сиропче. Тези неща майката трябва да следи, за да реагира. Важен момент при отглеждането на детето е колко пъти на ден ака. Може да има изключения. Каквито и признаци да се появят при детето, майката трябва да реагира адекватно, за да е добре детенцето. Ако не желае да му дава сиропче и го кърми, тя трябва да приема продукти, като плодове, които действат разхлабващо или затягащо, както и да пие течности, сокове, компоти, чайчета, за да има в кърмата си съответните вещества за действие.